Във всеки дом има прозорци. Без тях слънчевата светлина от небето не може да освети дома, нито да влезне живителен въздух, който да го проветри, нито пък можем да видим красотата на външния свят. Но има ли във всеки дом прозорци, през които можем да усетим божествената светлина и които са способни да проветрят нашият ум и да го насочат към светли мисли и извършването на добри дела? Това са светите икони, образите на светиите, които ни гледат от вечността и ни напомнят да се грижим не само за временното, а за вечното и непреходното. С кротките си светли ликове те внасят успокоение и утешение за наранените ни души от злобата на този свят, от умората, от ежедневните ни трудности, напомняйки ни, че не сме сами в нашите борби и житейски пътища. Когато ви е тежко, умът ви блуждае и се тързае, погледнете светлите и просияли лица на светиите от техните икони, обърнете се с кратка молитва към тях и ще получите незакъсняваща помощ и облегчение.